Здравейте! Ние сме на награждаването на Team Novator. Елате с мен да видим тържествената обстановка. Казвам се Зорница Миткова и съм управляващ директор на програмата Ти Иноватор. Петото издание на програмата тече в момента от октомври до май месец. Тези два дни, уикенд на идеите 2023-та, бяха два невероятни дни, в които събрахме 400 тинейджери от цялата страна, близо 30 града, и техните ментори работиха по 86 идеи, а и ги представяха пред жури от инвеститори, хора от компании, от инвестиционни фондове и от партньори. Подкрепата на стартъп екосистемата в България и на компаниите е изключително важна, за да продължават иноватор да съществува и да има истинско отражение в обществото. Хората, тинейджерите, които бяха тук тези два дни, си тръгват променени в възможно най-позитивната посока. Срещнаха професионалисти от всички сфери на бизнеса, срещнаха се помежду си, направиха нови приятелства. Няма как да сме по-щастливи от развитието на този уикенд. Здравейте, честита победа, как се чувствате? Много развълнувани, въобще не очаквахме, тъй като сме от два различни града и за втори път се срещаме трите. Много успяхме, много добре да се работим и много сме доволни. Казахме го и заслужихме си наградата, като как казах им, не очаквахме, много сме безкрайно щастливи, да, че заслужихме. Какво ви предстои от тук нататък? Ами, все още трябва да измислим няколко неща, да я разработим малко по-подробно. Само детайли, които трябва да довършим, за да може на 20 май, когато е финала, да се представим подобаващо за още награди. Цяла работа. Работа ни очаква, да. Приятна работа. И сега имаме още повече мотивация с тази награда. Честита награда, как се чувствате? Много щастливи и благодарим. Защо според вас печелихте? Защото имахме доста креативна презентация. Какво ви предстои от тук нататък? Предстои да продължим да работим толкова здраво по идеята, колкото до сега, и да спечелим и 20 май. Здравейте, честита победа! Как се чувствате? Много готино. Чувстваме се супер, много сме радостни, че спечелихме. Наистина страшно много благодарим и на нашите ментори, беше уникално. Защо според вас спечелихте тази награда? Защото сме ТОЕФ. И заради нашите прекрасни ментори. И защото не спахме цяла нощ. От купони или от правене на презентации? От презентация, наистина. Доста работа правихме. Мислите ли, че на 20 май ще успеете да спечелите? Естествено! Какво ви предстои от тук нататък? Да развием идеята си сега. Да, да развием идеята, да разработим приложението и да намерим партньори. Много работа с две думи!